В това видео искам да се запознаем с идеята за множества и да извършим някои действия с множества. Едно множество е просто колекция от обекти. Например, мога да имам множество, да го наречем множество хикс. Ще работя с числа, но едно множество може да съдържа всичко. Може да съдържа цветове, може да съдържа хора, може да съдържа друго множество може да съдържа коли, може да съдържа селскостопански животни. Но ще е по-лесно да работим с числа, защото, защото са числа. Да кажем, че имам множество х и то съдържа различни обекти. Числото 3, числото 12, числото 5 и числото 13. Това тук е едно множество. Мога да имам друго множество. Да наречем това множество Y. Не е задължително да го наречем Y. Мога да го нарека А, могат да го нарека САЛ, могат да го нарека по много различни начини. Но просто ще го наричам Y. Да кажем, че това е множеството Y. Това е колекция от различни обекти. Числото 14, числото 15, числото 6 и числото 3. Това са просто две множества. В математиката по принцип слагаме тези малки къдрави скоби. Около обектите, които от своя страна са разделени с запетайки. Нека извършим някои основни действия с множества. Първото действие, което ще извърша, се нарича сечение. Ще кажем, че Хикс пресича сечението на Y и Хикс. Хикс пресича Y. Представям си това като създаване на друго множество, което съдържа елементите, които са и в Хикс, и в Y гледам на този символ на сечението като И. Всички неща, които са И в Х и в Y, какви са тези неща? Нека разгледаме и Х и Y. Числото 3 е и в множеството Х. Присъства ли в множеството Y? Да, и в двете Е. Това ще е в сечението на Х и Y. Числото 12 е в множеството х, но не е в y. Няма да включим това. Числото 5 е в х, но не е в y. Числото 13 е в х, но не е в y. Ето тук сечението на х и y е множеството, в което има само един обект. В него е само числото 3 и сме готови. Сечението на х и y е 3. Друга често извършвана дейност с множества е обединение. Можеш да имаш обединение на Х и Y. Често гледам на обединението не само аз, а и други хора, като на или. Мислим за всички елементи, които са в Х или Y. В определен смисъл можеш да си представиш, че съединяваме тези две множества. Едно множество е колекция от различни обекти. Начинът по който разбираме нещата е, че това е числото 3. Това не е нечия оценка на тест или колко ябълки има някой. Тук можеш да имаш множество хора с един и същ брой ябълки. Тук говорим за обекта числото 3, така че можем да имаме 3 само веднъж. Но 3 е в х или y, затова ще поставя едно 3 тук. 12 е в х или y. 5 е в х или y. 13 също е в х или y, за да опростя това, не ни интересува реда, говорим само за множество. Просто поставих всички неща, които са в множеството х, Нека видим какво имаме да добавим от множеството y. Не сме сложили 14 все още, нека сложим 14. Не сме сложили 15 все още, не сме сложили и 6. Вече имаме 3 в множеството си и вече имаме обединението на y и х. Един начин да визуализираме множества и да визуализираме сечения и обединения и по-сложни неща е използването на диаграма на Вен. Нека кажем, че цялата тази котия е, можеш да гледаш на това като множество от всички числа, това са всички числа. Имаме множество хикс, просто ще го нарисувам като кръг тук. Мога да нарисувам и елементите на хикс, имаш 3 и 5 и 12 и 13. После можем да нарисуваме множеството y. И забележи, нарисувах малко при покриване тук, понеже те се припокриват при 3. 3 е елемент и в множеството x, и в множеството y. Но x също така включва 14, 15 и 6. Това е сечението на x с y. Говорим за това, къде двете множества се припокриват. Тоест, .е. за ето този участък тук. Единственото място, в което се припокриват по начина, по който го нарисувах, е в числото 3. Това е сечението на х и Y, А обединението на х и Y е комбинацията от тези две множества. Тоест, обединението е буквално всички числа, всички числа, които комбинираме тук. Нека направим още един пример, за да сме сигурни, че разбираме сечение и обединение. Да кажем, че имам множеството А и в него са включени числата 11, 4, 12 и 7. Имам и множество B, което включва числата 13, 4, 12, 10, и 3. Първо, нека помислим. Нека да го направя в цвета на А. Нека помисля какво ще е Сечението на А и Б. То ще съдържа нещата, които са и в двете множества. Имам 11 тук, там нямам 11. Това не е част от сечението. Тук имам 4, тук също имам 4. 4 е и в А, и в Б, така че го слагаме тук. 12 също е в А и в Б. Прибавям го и него. 7 е само в А числата 13, 10 и 3 са само в Б, така че сме приключили. Множеството на 4 и 12 е сечението на множествата А и Б. Ако искаме, можем да го означим като ново множество. Можем да кажем, че множеството С е сечението между А и Б. Ето това множество тук. Нека помислим за обединението. Да помислим за А. Искам да направя това в оранжево. Нека помислим за обединението на А и Б. Кои са всички елементи, които са или в А, или в Б? Можем буквално просто да поставим всички елементи от А, 11, 4, 12, 7 и после да добавим числата от Б, които не са в А. Да видим 13, вече сложихме 4 и 12, добавяме 10 и 3. Мога да напиша това в какъвто и да е ред. Когато мислим за множества, не ни интересува редът. Така че това тук е обединението.